Така. Вече почваме сериозно. И поне ще старая да е сериозно, защото при мен нещата сериозните не винаги се получават. Миналия път говорихме, и сте говорили, не знам кой ви беше, аз ли бях или Христо, говорихме за функции. Това трябва да стане микрофона да се чува по-. Как? Миналия път говорихме за бази данни, как се използват, как се използват, защо се използват, къде се използват и така нататък. И всъщност вече вие, ако сте се упражнявали вкъщи и ако сте се опитали да направите нещо и така време на време отделяте вкъщи, примерно 2-3 часа на ден, може и 1 час, би трябвало да сте разбрали, че може да направите доста неща. Като се почне от една проста страница за вход и се стигне до Twitter. Но до Twitter по-късно ще стигнем днес. Така. Следващата голяма тема е обект-ориентираното програмиране. Следващия път ще обясним какво е обект-ориентираното програмиране. Но преди да продължим, трябва да уточним първо какво са функциите, защото споменавали сме ги, но всъщност не съм обяснил всъщност какво представляват. И затова нека сега да разгледаме функциите. Тази лекция ще я разделим на две лекции, тъй като с другата група се получи много дълго и отекчително. Затова ще бъде две лекции. Днес ще говорим за функции, другия път ще говорим за добри практики. И от март месец започваме с обектно-ориентираното програмиране. Пак повтарям, нормално някои неща все още да се виждат сложни, но като седнете, като се пробвате да направите някакви простички неща, като например система за циркулярни изрази, примерно. Не, че съществува такова нещо, съм току-що си го измислих, но просто имаш въображение в това нещо. Ще видите, че всъщност... Да, всичко може да стане. И така. Какво са функциите? На тестовото нещо казах. Виж. Че функциите са част от кода, които изпълняват дадена операция. Какво ще рече това? Имате квадратно уравнение. Какво ви трябва, за да намерите корените на квадратното уравнение? Дискриминанта. Преди дискриминанта какво ти трябва? Добре, дискриминантата. Каква е формулата с дискриминанта? Да почнем от там. Така. Значи, от дискриминантата само от нея разбираме, че ни трябва три неща. А, Б и С. Точно. Ей, някой ги малко част по математика. Това го познаем, не го знаеш. Така, имаме А, Б, С. Намираме дискриминантата с формулата D равно на B квадрат плюс минус 4А по С. И всъщност след това откриваме дискриминанта. След това правим някакви проверки глупости и в крайна сметка намираме корените. Целият този процес в програмирането може да бъде описан в функция. Сега ще питате, за какво го описам функция, като мога просто да си го риша. Ами, примерно, ако се среща на 2-3 места в кода ви, това е изчисляване на квадратно уравнение, макар че не знам какво ще правите, за да ви се намолите по-трипвате квадратно уравнение в кода. Целта на функциите е да не пишете еднакъв код. И след малко всъщност ще видите точно как става. Точно за кое имам предвид, пардон. Функцията се декларира по много прост начин. С ключовата дума function, която съм сигурен, че всички знаете, че се превежда как? Логично. Така. И всъщност нека сега направим една примерна функция, която просто ни извежда някакво съобщение. Опа. Миналия път имам лекчър 11, въпреки че хвърля фауната. О, така. Сайт. Тук всичко е толкова подредено. И сега това, тъй като след малко трябва да го правим, просто ще го сложа в една папка. Късун. Оп. Оп. О, яка анимация. Абе, аз записвам ли? Записвам. Така,
Всъщност цялата тая папка по някакъв начин трябва да отворя в редактора. Просто така, хоп. Толкова лесно. Всяко зареги. О, супер зареги. Ето. Сега, ще си направим един файл, index.php. Какво е първото нещо, с което започнем, когато пишем PHP код? Какво е първото нещо? Така, по-малко въпроси PHP. Doctype е за HTML, но близко. Така, сега. Мен ще това, че като тръгна, натисна Ctrl и Save. То автоматично маха тия празните грозните навици. Така, сега ако презаредя празна страница, супер. Виждате ли? Отзад вижда ли се? Всъщност, изобщо някъде вижда ли се, защото не би трябвало да виждате. Виждам. Ми, какво пиша? Виждам. О, тук съм разочарован. Отзад вижда ли се? Любо? Добре, щом се вижда, продължаваме нататък. Както казахме, функция се декорира с думата function, което казахме, че е логично. Значи, ако знаете английски, без проблем би трябвало да можете да четете код. Следващото нещо, което трябва да напишем е как ще се казва функцията. Примерно, сега ще направим функция, която изписва даден текст. Как я изписва на английски, примерно? Write. Окей, write. Пишем write. Нали, тук може да напишем ала-бала на... няма значение. Просто може да всяко едно нещо. В случая write. И пишем задължително ето тези скоби. Обикновени скоби. Така, след това, след скобите, пишем квадратни скоби. И в те, т.е. не квадратни, ми фигурни големи скоби. И тук вътре пишем нещото между тези фигурни скоби, което прави функцията. Примерно write и тук ще напишем echo hello world. Сега знаете ли какво ще стане, ако изпълня кода? Защо? Нямаме, защото не го изписвам. Трябва да изпълняваме функцията. Правилно. Трябва да изпълняваме функцията. Как става? Ами просто пишем както се казва функцията, скобички и накрая точка и запетая, което се задължително впише. И ето, ако увелича малко, се вижда. Hello world. Сега нека да разширим примера и да кажем ние какво ще се записва. Примерно, имаме на две места, искаме на едното място да напишем Hello World, на другото място да напишем, примерно, Здравей свят. И това да го направим само с една функция. Тук на помощ идват параметрите към функциите. Как се добавя параметър? Ами, ето тук просто отгоре пишем, декларираме променлива. И казваме, че write, като първи параметър, ще има променливата write what. И после просто ще напишем echo what. И вижте, сега тук като напиша write hello world и на долната линия напиша усмивчица. Вижте. Виждате ли? И всъщност вместо, тук може да има някаква много сложна логика, която примерно да е 230 линии код, което не кой знае колко. Макар че е лоша практика да пишете в една функция 230 линии код, но за това другия път. По този начин вие не повтаряте код и плюс това може да изведете каквото си искате в случая. Нека още малко да разширим примера. В случай, че не сме извикали тук нищо, в случай, че няма подаден лот, в случай не подаваме първи параметър, някакво нещо по подразбиране да бъде, например, high. И в този случай, вижте сега, казваме на функцията, че имаме първи параметър лот, който е със стойност по подразбиране high. И изписваме лот. Малко по-долу извикваме функцията write и не подаваме никакъв първи параметър. И какво ще стане? Ще покаже стойността по подразбиране. Така. Сега, нека още малко да разширим примера.
И тук освен load, нека да имаме примерно new line. Дали да добавя нова линия. Сега, идеята е следната. Тук пишем примерно hello world. И тук му казваме true, че искаме нова линия. Тук пишем hello world 2 и му казваме, че не искаме нова линия. И тук пишем hello world 3 и пак му казваме, че, не искам, че искаме нова линия. Айде сега как тук да направим проверка дали иска нова линия или не. If new line. True, точно така. Ехо бъра, точно така. И ето сега, като изпълнем, вижте. Първото нещо има нова линия. Второто няма. И третото, нека да видим изходния код на страницата. Ето, трети има. Така, обаче в случая искаме по подразбиране да има нови линии. Как ще го направим? Подразбиране да има нови линии. Как? Тук просто пишем равно на true. Ето, абсолютно същите резултати. Ако искаме подразбиране да няма, сега какво ще изпиш? Всичко на една линия, да. Ако това го променим на true, само второто ще е на нова линия. Тоест, след него ще бъде на нова линия. Тоест, следващата. И всъщност, какво установяваме? Че една функция може да има параметри, които се изборяват един след друг чрез запетая. Имаме параметри по подразбиране, т.е. стойности по подразбиране на параметрите. И остана да направим един малко по-сложен пример. С това да решим квадратно уравнение. Така, според вас как е най-добре да кръстим функцията за решаване на квадратно уравнение? Квадратен. Equation. Забележете начина по който именува. Новите думи се отделят с долни черти и с всичко е с малки букви. Това е, ще разберете за следващия път, но принципно е добра практика така да се именуват функциите. Какво ни трябва за да решим едно квадратно уравнение? A, B и C. Точно така. И така. Сега. Какъв е алгоритъм за решаване на квадратно уравнение? Как се решава? Как решаваме квадратното уравнение в математика? Точно така. Как е? B по B, A по C. Тук е ясно ли е всичко? Кое, как става? Следващото нещо, което правим, какво е? Ще направим проверка дали е по-малко от 0. Да. В случай, че не, можем да изведем невалидно уравнение, но е хубаво да напишем следното. Return false. Това какво казва? Означава, че функцията ще върне false, резултат false. Тоест, че нещо един вид се объркал. Да, нещо този тип. Нали, можем да напишем тук, можем да напишем каквото си искаме, но чисто за нас да е по-лесно, ще напишем false. Помните ли какво прави функцията var dump? Така. Сега, тук пише quadric equation и му подавам някакви параметри 1, 2 и 3. Ако го сметните, ще видите, че дискриминантът е по-малко. И вижте, връща false. Ако това го махна, вижте какво ще върне. Нищо не връща. Просто нищо не връща. И всъщност с return ние му казваме какво ще върне функцията. Обаче, ако напишем echo усмивка, какво ще покаже вардъм? Не, усмивката ще се изпълни отделно. Вардъм взима стойността, която връща функцията, а не стойността, която показва. Значи много е важно да правите разлика между стойност, която връща и показва. С return бива върната даден резултат, а с echo бива изпринтирана, бива показана. И всъщност ето, в случая е false. Ако искаме да върнем усмивка, просто
тук в return ще напишем усмивка и ето, string усмивка. Разбрахте ли разликата, какво прави return по-скоро? Окей, продължаваме нататък. Така, много важно. След като напишем return, след return кода не се изпълнява. Не се изпълнява. В случай като напишем return false, това означава, че във функцията нито една друга линия ще бъде изпълнена. Е, тук вече ще се изпълне извън функцията. Но след return false, тук вътре, няма да се изпълни. Тоест, ако дискриминантата в случая е по-малка от 0, интерпретатора като види, че има return false, надолу от функцията абсолютно нищо няма да бъде изпълнено. Даже ето сега ще ви покажа. Така. Ето. В момента какво правим? Ако дискриминантът е по-малко от 0, връщаш false и отдолу някъде изпринтираш изплезен език. Ето, нищо не става. Обаче, ако това ехо го взема и го сложа над false-а, ето тук, например, виждате ли? Кода след return за функцията не се изпълнява. И така. След като проверихме дискриминантата дали е по-малко от 0 и като казахме, че ще връща false, кое е следващото нещо, което трябва да направим? Хикс 1 и хикс 2. На какво е равно хикс 1? Така. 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 Два пъти по А. Сега тук има един проблем. Вие знаете математика за, по математика за важност един вид на операциите. Че с най-мало важни са събиране и изваждане, следва са умножение и деление, най-накрая са... Точно така. Ето тук това трябва да се загради в скоби. Защото ако стане така, какво ще стане? Минус B, тук ще види, че имаме събиране, обаче ще види, че тук имаме деление. Делението е по-важно от събирането. И ще раздели е това SQRT, само това, на това. Което в случай не ни върши работа. Затова тук пишем скобички. С скобичките казваме, че ето този целият израз трябва да се раздели на два пъти А. Така, следващото нещо кое е? Х2. Пак, минус. Точно така. Нужно ли да обяснявам какво прави функцията SQRT? Сега, ето тези две функции, как да ги върна? Тези две променливи, как да ги върна според вас? Как да ги върна? Ето тук във var dump да ми ги покажа. Return, след това. Нека пробвам. Какво означава това? Значи не трябва да се запитаем. Значи не е за една идея. Не е с точка. С точка ще ги присъедини, това е конкатенация. И нека тук да направим третия да бъде отрицателно число. Ето, връща едно и минус 3. Какво ще кажете да използваме масиви? Масивите се използват точно за това. Когато имаме малко повече данни, да ги прехвърляме едно време. И казваме, като нулев параметър да бъде върнат хикс 1 и като първи параметър хикс 2. И ето. Array, това е елемента, нулев параметър имаме числото 1 и като първи параметър имаме числото минус 3. И всъщност по този начин ние направихме една функция за квадратно уравнение. Ако искаме да ги кажем, тук ще напишем примерно променлива res, в който взимаме резултата и ще напишем. Тъй като не знам достатъчно добре английски, просто ще напиша ето това. И всъщност какво казваме? Какво ще изведе този код? Ще изведе хикс 1 на една линия, на долната хикс 2. И ето, 1 и минус 3. Ако променя тук параметрите, примерно кажем 6 и 2, без никакъв начин ги открива. И всъщност ето по този начин се използват квадратните функции. Точно така, нека да пробваме. Само, че да не пишем ето това всичкото, просто ще направим var dump. Ето така. Примерно ще намерим с 6, 2 минус 3, ще намерим с 1, 2 и 3. И всъщност това е достатъчно. Така ще го изглежда. Първото връща false.
Второто връща 1 и минус 3. И третото връща 20 цяло нещо и минус 32 цяло и нещо. И всъщност не се налага ето този код да го пишем 3 пъти. По този начин това се казва ефективност, което би трябвало. Някакви хора са го учили в програмиране. Да. И всъщност по този начин ние го решаваме този проблем по много по-лесен начин, използвайки функции. И всъщност това е цялата философия на функциите. Е, това мога да го изпълня колкото си пъти искам. Без абсолютно никакъв проблем. Та така. То хубаво сега, нали, ама... Ева вие какъв среща с вече напълня кафе. А, да. Хубаво, нали, че показахме как се използват функциите, ама нека... Сега, нито един реален проект, нали, така голям, няма да се наложи да ползваме функции, да намираме квадратно уравнение. Освен ако не правим някаква програма за решаване на квадратно уравнение. То пак няма да се ползва функция. То няма смисъл да е с функция в този случай, да. Затова нека да вземем нещо практично и да видим как се прави всъщност действително с практиката функциите. И сега ще направим един уебсайт с три странички. Начало за нас и контакт. Ще го направим с първо без функции и след това с функции. И ще видим разликата. Като кой ще ми диктува код? Вие. Така. Добре. Сега, как започваме? Ще ползваме HTML, разбира се, тъй като ще правим уебсайт. Как започва HTML документ? Деви? Да. Точно така. Е, който както може. Заглавие, ще кажем името на текущата страница в случая начало и примерно моят първи уебсайт. Защото съм пич. На мен ми е поредено. Преди това колко... Така, заглавието се попълва. Всичко е окей. Я да видим. Да. MetaChar се предлагам да сложим за всеки случай. MetaChar се UTF-8. Това какво прави? Точно така. Firefox има проблеми. И MetaChar set го слагайте преди, където използвате кирилица. Тоест, веднага след като отворите хед, това трябва да е първото нещо. Но да напишете MetaChar set. Как ми напомня, че в един мой проект не е така, но това е друг въпрос. Така. Следващото нещо, което ще направим е... ще имаме, ето тук, както ще се казва сайта. Примерно, моят първи уебсайт, защото съм пич. Няма значение. Така пак се вижда, нали? Шансът да го прочита, защото съм пич, е много по-малко, когато да го прочита, защото тъп пич. Това е друг въпрос. Така. Продължим нататък. И си загуих писата. А, да. Следващото нещо, което ще направим, е да направим една навигация. Принципно, навигациите прието се правят с UL или. Тоест, това е как е ненумериран? Unordered. Okay. Unordered list. И всъщност тук изборяваме просто елементите. Така. Как се правиш линк? Връзка? SRC. Не. А, след това. Да, точно така. Ема аз искам просто да ми го кажете. И тук казваме, че началната страница, с какъв линк ще бъде началната страница? Index.php. Да. И ще кръстя начало. Това все едно не сте го видяли. Не, ще стои така. Така, значи тези грешки нарочно съм си ги направил, ще се малко ще видите защо. Следващата страница ще е за нас, която ще кръстя за About. А, да, точно това много ми хареса за нас е. И третата е контакти. Как казвате? Контакти. Контакти. По тази логика.
Ау... Така. И всъщност ето начало, занази и контакти. Имаме линкове, работят и така. И следващото нещо е отдолу просто да напишем съдържанието. Ще напишем задъра, копара. Как пишете копара? Как пишете как сте? Къпа? Козина. Ще сега го пиша, да, но... Нещо ти... Как ти да е, сега това няма никакво значение тук какво е. Но има един много як сайт, който се казва lipsum.com. Липсум доле на... Липсум интернет. Е, това е проблема на тия лаптопи, че... Там долу. Долу е, отдоле е. Успедо. Ооо! И почти излез. Те излез на целия порт, бе. Там да стои сега. Не ми трябва интернет. Излез. Така. Както и да е, дайте, тук имаме някакво... Ще напишем... Нека да бъде по... формално. Ще напишем... Това е... съдържанието, което ме мързи да напиша за страницата начало. Не, тук ще си го напиша правилно. Начало. И така. И кой е трети елемент? Хедър? Футър. Точно футър. Разбрахте, не? Няма да пишем стандартизиран... Айде ще го напиша с хедър. А т.е. футър. Ето така. Опа. Е! Въй! Лаптопа ми целия в кръв. Някой салфетка бързо, че съм се порязал. Чакай, е... Даля, ама... Виде лаптопа. Ужас. Листите ми целия в кръв? Да! Току-що си такова, на това се порязах и... Мерси много. Супер. Да му слезне и подкопчета. Айде тихо! Какво направите с това нещо? Той там е изцапан. Ти къде се порязах? Ей, там се порязах на това нещо. Има още нещо. Толкова убиват компютрите, не ли? Къде може да се порязах на тази кабел? О, мерси. Е, мен на това се порязах, е на това. Сега няма да го чисти. Целя го изцапа. Сега съм разложил от мен. Дай мокра къпа. Преди да е попил. Има ли спирт? Е, от не да знам дали не сигурно има спирт. Мокрите къпи, какво да има? Това е знак от Бога. Айде, няма да ни върви. На мен няма да ни върви. Дай на нас. Чакай. В момента правя пълно глупост. Иди ми в мили. И хора, златни сте. Сега ако някой има салфетка, т.е. Не, аз имам. Не, спокоен. О, работи, добре. Тук също има кръв. Там ми е буквите са една. Струваше $260. Не съм си купил. Само. Мога да спреш записвам. То да си стои. За да може после майка ми баща ми като гледа този запис да разберат какво съм подложен. Окей. Okay. Добре, че си погледнах към клавиатура, защото можеш и цял час да продължа така да кой. Май да разбавам всичко. Така, тъй какво говорихме за футър? Да. Да. Футър. И тук пишем, е това, копи. Всъщност това показва символа за копирайт, нали го знаете? Това C е заграденото. Тук пишем, или хайде да го направим по... Така. Сега ще ви обясня. Date, Y. По този начин какво показваме? Логично. Yeah. Така, сега какво прави това?
Имаме два варианта. Или да пишем PHP, Echo. Пиша с едната ръка и ми е малко неудобно. Което пак работи по същия начин. Или можем просто да напишем PHP равно. PHP, т.е. отварящия так, равно. Т.е. по-малък знак, въпросителна, равно. По този начин просто ще кажем да не се изведе текст. Ага. Да. 2015. Така. Basipicho.com. Basipicho.com. Ай, що е ОД, може да е АД. АД е по-писти. Ако съм АД, помогат да ме купят. А може да е ЕАД. ЕАД е за едноличен, т.е. не едноличен, ами един човек за ЕАД. Това баси пича, само аз си го чета баничка. Как ти е? Аз ли не съм ял от сутринта. Как ти е? Да продължим. Направихме съдържанието на тази страница. Поне мириш на кърпички вече. Сега, правим следващите страници, като просто ще копипействам, за да спестим време, тъй като времето е пари. Знам го отлича. Тук пиша about PHP. Просто създам файла about. Сега като цъкна за назе, ще ми се покаже, обаче тук отгоре трябва да напиша начало. Тоест това да го променя на за нас. За нас. За нас. Така, това е съдържанието, което ме мързи да пиша за страницата за нас. Супер. И страница контакти, която не съществува, но сега ще създадем. Е колко трудно се работи с една ръка. Контакт. Yes. И тук пак това трябва да го сменя на контакти само, че да. Ето тук ще го тая, опа. Контакти. Искам с главна буква, защото съм болен на тема граматика. Контакти. И отгоре, да. Така. И от тука. Контакти. Сега, контакти, заназе и начало. Работи без никакъв проблем. Обаче, представяме си, че аз съм от тук, северо-западния регион. Айде, малко по-на север. Не толкова северо-западния. В който само единствено знам, че се начало се пише начало, за нас се пише на заназе и контакти се пише контакти. И изведнъж кода ми отива в някаква фирма и те казва, тук имаш грешки, трябва да си ги поправиш. И аз си ги поправям. Отивам в index.php и си ги поправям. Те ми казват, че начало не се пише с U, ми се пише с O. Към окей, поправим си го. Заназе се пише за нас и контакте се пише контакти. И като обновя страницата... Не съм обновил. Пак капи кръв. И не се обнови. Нека да видим защо. Може би съм редактирал. Редактирал съм страницата контакти. И ето, страницата контакти, всичко е окей. Обаче сега това трябва да го сменим и в другите страници. И, ами ще го направя сега. Какво? И ето, тук го променям за начало. И тук сега свикам, паси, това толкова ли трудно беше да си ходя на училище, да науча български. И аз пявам часовете като някакъв идиот. И права беше старата ми госпожа. На, аз будала. Трябваше да ходя и да правя какви ли не глупости, вместо да седне и да получа. Но в крайна сметка, след цензурираната версия на
ядовете ни, оправяме проблема. Добре де, представете си, че изведнъж фирмата вместо basipicha.com AD стане примерно basipichaenterprise.com. И всякакво пак, аз трябва това да идвам тук и да пиша Enter... Чакай сега, как се пише? Enterprise, ама с С или с З? Ще го напиша с З, защото звучи по-яко. Окей, променям го. Тук също го променям. Enterprise.com. И тук пак е Enterprise.com. Тук като обновя, стана Enterprise.com. А да, обаче... Ако страниците бяха 50, защото повечето големи сайтове са с минимум 20-30 страници, ще трябва на това на 20-30 места да го сменям. Представете ли се? На 20-30 места. Това трябва да се купи един ден. Един ден, който много неща могат да се направят за един ден. Това вие сами какво знаете. И точно за това в този случай се използват функциите. За да си спестиме време, когато правим промени. Примерно в случая промени. Може да ползваме функции за други неща, но целта на функциите е да не повтаряме един и същи код. Защото в случая колко пъти се повтаряше HTML, head, header и footer, колко пъти се променя? В случая 3, защото са 3 страници. Ама както ви казах, като са 50 страници, нали, писане на HTML, да правя. Точно за това тук сега ще използваме функции. Ще направим един отделен файл, който ще си го кръстим functions.php, не folder, файл. Functions.php, в който ще си пишеме функциите. Пишем функциите. И така. Как ще се казва? Така, вижте сега първо. Страницата ни на какво е разделена? Ето тук ще отворя Page Source. Имаме съдържание над, т.е. някакви повтарящи се неща над съдържанието и някакви си неща под съдържанието, нали така? Които винаги си стоят едни и същи. Как предлагате да кръстим функцията, която отговаря за нещата над съдържанието? Header. Примерно header. Ама тъй като има функция вградена в PHP header, сега ще ви покажа. Header. Така. И ето тук в Phoenix PHP. Как се отваря файл в PHP, знаете ли? Как да отворите друг файл? Как да отворите файл? Знаете ли? Как? PHP файл. С функцията, т.е. то не е функция bash, ама си казва include. Което превод как се превежда? Точно така. Functions PHP. В случая какво правим? Добавяме. Да. Включваме Functions PHP. И вижте всяко става като обновя страницата index.php. Нищо, което е странно. Може би става, как се казва, override на функцията. Ето така, ако напиша, натисна. Ето, виждате ли какво ми казва? След като използвам и казва, cannot redeclare. Абе, не мога да редекорирам функцията, защото се използва. Има такава функция, която се използва. С това трябва да е с някакво уникално име, примерно head. Защото е най-близо. Шапка. Глава. Стана. Защото... Това е от header, да. Сега не би трябвало да има никакъв проблем. И всъщност, сега, ще си направим една папка, която ще се кръстим templates. Templates. В която ще имаме два файла. Единият ще се казва header.php, другия е логично да се казва footer.php. И просто тук, вместо навсякъде се повтарят едни и същи неща, ще ги вмъкнем тук. Всъщност е до това ul cut paste footer. И вижте сега. Нищо не се промени, защото не съм записал файл. Сега какво ще се покаже? Някакви идеи какво ще се покаже сега?
Точно така, защото не извикам функциите. Добре, като извикам функцията head, какво ще стане? Добре, как да отворим файла header.php в такъв случай? Include templates header.php. Я да видим сега. Стана! Фултъра. Ще си направим функция фултър, която и тя да се служи за това. И всъщност нека и не да направим фултър. И това ще си го кръстя фултър. Опа. Това значи ми го направи като так. И ето. И всъщност единственото нещо, което сега трябва да направя, е ето това нещо. Тези две неща. Да ги копирам и просто да ги сложа в другите файлове. Така. Пращам. Значи тук изтрих един питак. И това фултър. Поради проста причина, че вече го няма. Ще си го смести. Така. И всъщност магията. Нека да видим дали действа. Продължава да тече кръв. Магията действа. Отивам страницата начало, работи. Отивам страницата за нас, както виждате съдържанието се промени. Отивам страницата контакти. Ей, вземи думите от устата, точно така. Тайтълът си е с един и същ. Аз е някакви идеи. С параметри. Точно така. Как ще си казва параметъра? Тайтъл. Подразбиране? Подразбиране? Няма да поемем подразбиране. Добре. И сега, идеята е тук, примерно, в случая да напишем начало. Начало тук. За назе. И тук контакти. Така. Всяко. Аха, много добре. И какво пише тук? Тайтъл. Сега, ще работи ли? Абе, няма да работи. Не е в PHP код, тайтъл. Как да го напишем в PHP код? Сраво. Ще го отворим сраво. Защото иначе трябва да напишем това питанка PHP F. Но за да ни е по-кратко, пишем просто това. И вуала. Контакти за нас. Начало. Опа. Обаче в начало не съм записал страницата. Ето. Начало. За нас. Контакти. Супер. Обаче, гледайте сега, кажат ни някъде, шефа ни каже. Няма да се казва моя първи уебсайт, ще се казва моят първи добър сайт. И вижте, променям на едно място. И навсякъде друга да се промени. Виждате ли? И всъщност точно това е целта на функциите. Да ни улеснят с писането на код. И то не просто да ни улеснят, а да ни спестят излишно писане на код. Първият път ще ви отнеме, примерно казвам, 2 часа. Да го направите с функция. Но пък ще ви отнеме примерно 1 час, за да го направите без функция. Обаче след това, ако трябва да правите промяна, ако имате функция, ще ви отнеме 10 секунди, а ако нямате функции, ще ви отнеме до над 3 часа, примерно казвам. И всъщност точно това е целта на функции. Може да го правите само по-бавно, обаче пък след това, ако има някакви промени, промените стават много-много съкръщаво. Да, просто всичко става много по-бързо. Да. И лесно. И лесно, да. Сега, сега се срещам за едно много малко подобрение, което може и да не го правим, но е хубаво да го направим. Нека да погледнем пак тези две функции. Какво правят те? Имат ли някаква сходна черта тези две функции? И двете функции отварят PHP темплейтни файлове.
А няма ли да е по-добре просто да ги сложим в една функция? Да ги слеем. Вместо да имаме две функции, да си бъде една функция. И примерно вместо да пишем head някъде си footer, можем да напишем примерно TPL, съкръщение template, скобичка примерно header. И после тук да напишем footer. И след това, ако има някакъв нов темплейт, да напишем просто TPL, new TPL. Или тук, както се казва. Да. Примерно на сайт. И всъщност по този начин ние си спестяваме, мислим с една крачка напред и за бъдеще си спестяваме излишно писане на код. И всъщност нека да видим как ще стане според вас. Казвайте. Кое е първото нещо? Това може ли функция по функция? А, много, добра, много добър въпрос. Нека да пробваме. Function, примерно testing. И тук имам функция hello, която примерно просто казва hello. И гледайте си, това е много интересно наистина. Hello. И просто извикам някъде си функцията testing. Сега, хубавото е, че ще ни върне hello. Без никакъв проблем. Обаче, ето тази функция вътре, ако я изпълним извън функцията, в която се намира, вижте. Call undefined function. Тоест, валидна е само за функцията. Тоест, функцията, в която се намира. Извън нея не работи. Така че, да. Та, сега, да се върнем към съществото. Какво правим тук? За да направим, като извикаме TPL header, да си ни отвори header файл. Какво правим? Декорираме функция. Как? TPL. Тук ще кажем file name. И тук file name. И за сега това. И тук просто долу какво пишем, include, как ще отворим този файл. Казвайте. Как ще отворим файл, файл name? Пишем точка. File name. Точка, точка, php. Защото вместо да пише tpl header.php, просто мога да си напиша само header и то автоматично ще се запълни. В случай, ако файл не има header, кой файл ще зареди? Header. Templates на кой е на header.php, да. И всъщност нека да пробваме дали работи. Ако всичко върви добре, два пъти трябва да ни се покаже header-а. Умови. Не става, защото е case sensitive и трябва да внимаваме с малките и главните букви. Ето файлнейм. И ето. Проблем работи. И всъщност аз тези неща мога сега да ги махна направо. Да, да. Тоест? Секунда само насякъде да го... Ето така. Сега първо ще го направим за, само за началната страница. TPL footer. Къде? Не, защото не извикваме. Това, ако е ретърна нещо си, тогава ще ни трябва равно. Но в случай не ни трябва, защото ето това нещо показва. Не връща, а показва. Ако беше с ретърн, тогава трябваше да има равно. И така, и всъщност ето сега. Без никакъв проблем си не се отворих. Обаче има един проблем, виждате ли го? Not is undefined variable title. Сега трябва по някакъв начин да му изпратим заглавието. Вариант едно, просто с втори параметър да му подаваме заглавие, което е тъпо. Или просто с масив да си му подаваме каквото си съдържание искаме. Примерно, title, начало и тук можем да си изборим колкото си искаме променливи, които да бъдат изпращани. И как? Какво сега става? Functions. Тук правя втори параметър.
data, който по подразбиране ще бъде празен масив, по подразбиране. И само в header, тук трябва вместо title да бъде data title. Ето, начало. Без никакъв проблем. И само това трябва да го сложим в другите странички. И кодът ни без никакъв проблем работи както трябва и е написан доста по-добре, от както беше първоначалният вариант. Но за бъдеще се улесняваме много повече. Винаги трябва да мислим се... Опа. Това не съм го записал, само тук трябва да бъде за нас. И контакт. И всъщност по този начин просто можем да си му подаваме всякакви неща, всичко си е динамично. И всъщност това е целта на функциите. Просто като пишем код, да пишем възможно по-малко код. Това е. И всъщност сега вие вкъщи може да опитате и си направите собствено писание. Защото следващия път домашното ще бъде много интересно. Много време. Но ви предупреждавам, че след 3 седмици има срок. 3 седмици. След следващата лекция ви трябваше да ви го кажа, но ви го казвам сега, че следващия път домашното ви ще бъде да направите социална мрежа. Ще имате страници профил, хора, които следвам и стена, т.е. където се показва съобщение. Айде по-лесно да е фейди тук. Това е много по-лесно. Само профили. Да, да. Твитър е някакъв профил. По-лесно е фейди. Знам го отлично. Какво ще имате? Регистрация, вход регистрация, сравнително лесно. Ще имате профил, страница с профил и стена. Това е всичко. Ще ползвате бази данни и който може да прави дизайн, ще се направи дизайн. Може да ползвате просто обикновено. Така, нататък са добрите практики и как да бъдем по-добри програмисти. И остават близо 20 слайда още. И всъщност точно това е причината, поради която разделям лекцията на две. И ще спрем до тук. И следващия път ще говорим за това как да бъдем по-добри програмисти. И ще видите какви грешки допускат основно програмистите. И ще видите защо днеска функциите, имената на функциите ги пише с native case, т.е. с ето това. Сей това с native case. Ще обясним защо на един път съм нашъл тази толкова красива Камила. И ще си направим мини фреймворк. И ще това за следващия път. Фреймворк. Ще разбере следващия път. А Паскал кейс познава? Значи Паскал кейс, сега това е много елементарно, което ви трябва просто да си знаете. Колко се занимаваш с програмиране, трябва да знаете като общата, как се казва? За обща култура. Въпреки, че като правих лекцията в понеделник в 12 часа, след 12 часа, напълно бях изключил това е какво, кое беше точно Паскал кейс и кое KML кейс. Google проблема е, че той не ми отговори особено добре на въпроса. Питах мои познати програмисти, които и те малко се чудиха кое. На следващия ден на прост, нали, т.е. на свеж разум, всичко се отучени. И всъщност Паскал кейс е всяка дума се пише с главна буква. И няма празни места, няма никакви специфични символи. Ако имаме удивителна, нищо не пишем. Ако имаме долна черта, вместо долна черта пишем място. Ако имаме space, пишем нищо. Просто всяка една дума започва с главна дума. Примерно, IBM, как ще се напише? IBM. Ето, името на компанията IBM. Така? Не. При Паскал кейс само първата буква от думата е с главна. IBM с главна буква ще се напише, няма значение. IBM. Да напишем IBM Corporation, просто ще напишем IBM без празно място. Corporation и така. KML кейс. KML кейс е само, т.е. освен първата дума, всички останали са пак с първата им буква е забавна. Тоест IBM KMLK ще бъде I,
Не, всъщност тук това ще си е както си е. Но примерно iCloud или айде, нещо повече, което да знаете iPhone. Си е в KML Case, тук съм изпуснал надолу. И iCloud ще се напише първата буква е малка. И следващата е с главна буква. И пак всичките останали преглаващат. Просто първата дума е с малка буква. Примерно... Кажете някоя дума. Която е? На английски. С... Бългът на английски казва. Аз. Кикас, примерно. Ще се напише така. И това с главна буква. А пък Snapcase е всичко с малки букви и когато имаме нова дума е с долна черта. Е така да се напише. И да, може да това е елементарно, което е в принцип. Да. Говорим на... А, и тук просто начертах Камилата, че първата буква обозначава главата и всяка следваща дума обозначава гърбица. Другият въпрос, че Камили са с над 2-3 гърбица, не знам дали има, но това е да бъде. Това ние като го правим, чувствам, че съм хирург, не знам защо. Но както е. Ами, всъщност това е. Съм казано. Някой, ако има въпроси, да пита.